Ставаме с разговор в студиото. Той е посветен на темата, която следим от няколко дни, а именно рестарта на проекта Белене. Повече за цялата ситуация и разбира се за хода на събитията за напред ще разберем от коментара на Красен Станчев, който вече е при мен в студиото. Здравейте и добре дошли! Здравейте, добре заварих. Доста сериозни проблеми с трафика навън. По това време вече започват задръстванията и се радвам, че успяхте така да стигнете до нас, на нашото студио. Нека да започнем сега разговора от там. Някои анализатори нарекоха цялата сага от последните дни бутафория. Вие доколко сте склонен да се съгласите с едно такова мнение? Ами, да, това е скъпоструваща бутафория. Скъпоструваща. Значи, в общи линии това, което се случва обаче последните два дена е, че президента се опитва да внесе някакъв ред и това е много важна, много важна инициатива, много важно негово участие. В общи линии това показва, това е първото съществено присъствие на президента в важни неща за съдбата на страната. Той всъщност казва на управляващите, че има някакъв ред и здрав разум, на който те трябва да се опират. И второ, той казва на инициаторите на референдума за Белене, че досега са манипулирали общественото мнение и че по този начин на идеологическа тема не може да се задава референдум. Това, което той не казва обаче, е, че по закона за ядрената енергия, член 45, си има ред, по който се извършват тези неща и този ред трябва да бъде спазен. А този ред е министърът на икономиката преценява всички рискове, социално-икономическите последици и радиоактивния риск за поколения напред. И тогава се решава дали да има атомна централа или не. Този ред, описан от закона, не беше спазен от предишните две правителства и от това правителство. Частично причина за сегашната ситуация е обстоятелството, че тогава, когато това правителство плати с наши средства анализ на консултант, който да каже има ли смисъл от атомна централа или няма. Банк. Да. Въпреки, че анализът е ясен, въпреки, че той съвпада с три други оценки на ползите и разходите от Белене, това не послужи като повод на това правителство да оцени има ли нужда от нова такава мощност. Тоест не беше направен нов енергиен баланс. Всички сметки, които са правени извън правителството, включително някои анализи на НЕК, включително някои анализи на самото Министерство на икономиката, енергетиката и туризма, показват, че до 25-та година, а вероятно и до 30-та година, от такава мощност няма да има нужда. Ако това е така, то тогава остава един относително прост въпрос на оценка на ползи и разходи, включително ако се вземат предвид плащанията по доставките от Атом Стройекспорт и Росатом. Вие самия сте правили такива анализи. Какво сочиха резултатите, на които стигнаха? Продаваем ли е този проект? Моля? Казвам, че вие сте участвали продаваем в такъв анализ. Дали е продаваем проекта Белене? Дали е икономически изгоден в някаква ситуация или така пазарна, в която значи, се намираме той, сега или ще се всичко е продаваемо тогава, когато му свалите цената и обещаете на някой да печели от това. Значи, продаваем проект за атомна централа в България в момента няма. Поради една много проста причина. Първата е вече казах, това е, че няма нужда от такава централа за българския пазар. Тогава, когато атомна централа, това означава, че след периода на експлоатация и след това затваряне, като периода на затваряне на атомната централа е равен на инвестицията за изграждането й, в България остава едно съоръжение, което ще бъде вредно за около 100 000 години напред. Значи, в момента да се взима решение просто така се едно, че продавате домати, не може да стане. Значи, другото нещо, което между другото вчера стана ясно и от изказването на новата посланичка на САЩ и от изказването на президента, е, че в край на краищата, за да оперирате такова нещо, като
примерно. Трябва да се провери кой е инвеститор. Не. Трябва да се знае дали имате опит. Значи тогава, когато тръгнете и излизате да карате кола, се изисква да имате някакви правоспособности. Същото и с атомни централи, само че е малко по-сложно. Управлението на атомна централа е по-сложно от управлението на кола. Тогава, когато за автомобил се изисква такова нещо, не може такова нещо да не се изисква от управлението на атомни централи. Затова първо трябва да се направи проверка, второ по закон трябва да бъде лицензиран този оператор. И едва тогава, когато има група лицензирани оператори, то тогава може да се направи нещо като търг. Като в този търг трябва да се включат цените. Цените не само за изграждането, каквато и идеята и беше идеята на Росатом, и такава каквато идеята, доколкото може да се съди по откъслечните изказвания на ново появилия се така наречен инвеститор. Идеята е да се прави нещо без да се отчитат системните връзки. Т.е. това са заместващи, компенсиращи мощности, разходи по извеждането от експлоатация на атомната централа и разходите по складиране временно и вечно на ядреното гориво. Значи тогава, когато се сметнат всичките тези неща, то тогава може да се прави какъвто и да е търг, при положение, че неговите участници имат правоспособност да управляват такива централи. Още нещо важно, съвсем наскоро беше изключен на договор за проучване, първоначално, за площадката на АЕЦ Белене за седми блок, който да бъде... за седми блок, който да бъде изграден там. Така това не е ли едно противоречие с рестарта, който беше на косъм всъщност да се случи? Сега вече имаме различно развитие на обстоятелствата, буквално за часове че, и за дни. Разбира се, че сменят, противоречие, но това противоречие проистича от това, от обстоятелството, че българското правителство, нито това, нито предишното, са оценили правилно енергийните баланси. При положение, че има саниране на ТЕЦ Варна, на ТЕЦ Бобов дол, и има малко инвестиции, които произвеждат на местни ресурси, примерно лигнитни въглища, с всички екологични стандарти, количество електроенергия, което може да произведе, примерно, един нов реактор, то тогава очевидно няма смисъл от строителството на толкова скъпо струващо съоръжение. И тези неща са много ясни, те са разписани, те са сметнати. Единственото нещо, което трябва да се направи, е да има легитимна институция, която да потвърди или да опровергае тези сметки. Значи, това не става. Коя, казвате, на това Министерство на икономиката трябва да поеме инициативата в този смисъл, или? Точно така. Точно така. Макар, че тези сметки са в крайна сметка в съответствие с това, което до момента, през последните, да речеме, 4 години, Министерство на икономиката и НЕК са смятали. И не само те, но още БАН, Института за пазарна икономика и други организации, примерно Института за енергиен менеджмент. Докато се правят тези сметки, обаче се плащат и много пари. Около 1,5 милиарда имаше изчисление, че до момента е платила НЕК за проекта Белене. Това са преките разходи на НЕК. Освен това има непреки пропуснати ползи или загуби на други елементи на системата в енергетиката. Това, което се вижда в момента, е увеличението на тока. Частично това увеличение на тока, вероятно половината от това увеличение на цената на електроенергията, проистича от необходимостта да се плаща задължение на НЕК. Това е друга жертва, така да се каже. Тоест, вноските, които да кажем за кредита за Белене, се плащат от НЕК, се дължи на това увеличение. Второто нещо, което се случва, са проблемите с възобновяемите енергийни източници. Разбира се, там проблемите не са само в това, че НЕК е харчил пари за АЕЦ Белене. Другото нещо, което се случва, е липсата на ориентация в цялата енергийна система. Някои мощности, като тези, които са достатъчно стабилни и достатъчно чисти, се натискат, т.е. потискат, за да не произвеждат достатъчно количество електроенергия, за да има, така да се каже, място за включването на нова мощност. Другото нещо, което вече го споменах, е дезориентацията в другите сегменти. Тази дезориентация не позволява на частните собственици на ТЕЦ Варна и на ТЕЦ Бобов дол да се ориентират какво трябва да правят. Да инвестират ли в
в пречиствателни съоръжения, така че да постигнат стандартите на Европейския съюз и да не го правят това нещо. Ако го направят това нещо, но се включи след години, да речем след 5 години, след 6, след 10 години, една нова мощност, каквато би била 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй или възстановяването на Белене, то тогава всичките тези неща, а и много други елементи на системата, ще трябва да бъдат затворени. Виждаме в краткосрочен план какво се случва с ВЕИ сектора. Да кажем, много бързо се сменя нормативната уредба и инвеститорите действително постфактум оставят с вързани ръце, така че какво да говорим за ни по-дългосрочни инвестиции, както тези, за които вие казвате. Това, което е общо и в регулирането на фотоволтаици и вятърни централи и поведението по повод АЕЦ Белене, че в България дори тогава, когато има хубави закони, те се прилагат случайно, което в крайна сметка ще доведе до отлив на инвестиции, ще останат само тези, които или имат пари за пране, или имат някаква друга изгода от инвестирането в България, което в общи линии е много зле за българското население в дългосрочен план. И започнахте от там, че с позицията на президента се поставя ред в ситуацията. Да, опит да се постави ред. Опит, да, първата стъпка. Какво трябва да се направи от сега нататък според вас? В общи линии до толкова, доколкото има инициатива с доказано проверени подписи, ще трябва да се отиде на референдум. Народното събрание обаче има право да преформулира въпросите на референдума и да ги сведе до нещо разумно, което съответства на закона. На мене ми се струва, че България, така както е формулиран идеологически въпрос при подписката на БСП, ще бъде единствената страна в света, която ще гласува, ако се запазят тези въпроси, ще гласува идеологически за това дали да има централа или да няма централа, но не е толкова ясно формулиран въпроса. Формулирането на въпроса може да дойде от тук нататъка по две линии. Вероятно, те могат да бъдат, да речем, два въпроса. Единият е общо развитие на атомната енергетика. Тези, които са против АЕЦ Белене, за сега никой от тях не е изказал, с изключение може би на зелените, негативно отношение към атомната енергетика. Втория въпрос е самия проект Белене. Този проект Белене обаче, за да може да бъде оценен, трябва за него да излезе цялата информация, което е нетривиално упражнение. Не може миналата седмица или по-миналата седмица правителството се закани, че ще извади всички документи и всички факти по повод договорите и поръчките, свързани с АЕЦ Белене, и на следващата седмица да се правят опити да прехвърли отговорността на Народното събрание, което в края на краищата е колективен орган и там не е ясно кой в края на краищата ще бъде този, който ще бъде руган в след време. Да. Така че това, което може да се направи, е да се изяснат всички параметри на договорите и на поръчките по повод Белене в момента и тогава да се прецени какви точно трябва да бъдат въпросите. Mm-hmm. Според вас, кой е разумният срок, в който трябва да протече целият този процес, т.е. кога да се проведе референдум? Значи подготовката на... Аз съм запознат с подготовката на един такъв референдум 78-79 година за атомна централа в Цвентендорф в Австрия. Между другото, съветник на австрийското правителство тогава е българският професор Иван Узунов. За съжаление, той си отиде от този свят преди няколко години. Подготовката на един такъв референдум трае някъде около една година. Документацията по него е около 8000 страници. Тези 8000 страници, аз съм ги виждал, тогава бяха сведени до един въпрос, който беше да или не на централата в Цвентендорф, като страните за и против обясняваха на гласоподавателите в Австрия в продължение на около 3 месеца. Така че на мене ми се струва, че бързо решаване на въпрос с референдума и провеждане на самия референдум, така че хората да могат да вземат информирано становище, не може да бъде, така да се каже, вкаран в кратки срокове. Но пък може би това ще е окончателно решение, ако се извърви целият път. Тогава, когато 2004 година тогавашното правителство се отказа да слуша всякакъв разумен анализ на ситуацията в българската енергетика, тогава
от Института за пазарна икономика предложихме в края на края да отиде на референдум, но имахме предвид точно тази процедура. Една година подготовка и около 3 месеца обсъждане. Тогава, разбира се, нямаше законови основания, нямаше процедура законова за провеждане на референдуми. Сега има такава процедура. От нея е извършена първата крачка. Събрани са подписите. По-нататък трябва да се намери начин на организация на такова нещо. Но така да заключим разговора, най-рано след година и нещо може да бъде факт референдума, което означава, че следващото правителство всъщност да, ще но бъде на власт. Всеки един референдум трябва да отчита закона за ядрената енергетика, който в края на краища вменява отговорност на изпълнителната власт, а не на парламента за решаването на такива проблеми. Много ви благодаря за разговор. Yes. Чухме коментар.